чакаме и за да посрещнем кой? Дядо Коледа! Но преди да дойде дядо Коледа, аз също го чакам с нетърпение. А той може би вече е дошъл и от някъде гледа. Ние трябва да му покажем колко сме били добри, колко сме били трудолюбиви, колко сме били изключителни. И затова сега вашите връзници от фулклорен ансамбъл Emotion Dancing School към... Добре, не, но с това изключително име Emotion Dancing School не може да бъде фулклорен, разбира се. Значи Emotion Dancing School, за тези, които не знаят английски, да внимават повече в часовете по-английски, към Дума на културата на транспортните работници ще ви представят фолклорен танц Джиновско.